Когато говорим за учителите, не е пресилено, ако кажем, че първата емоция, която възниква у нас, е възхита. Възхищаваме се на търпението, на отдадеността и старанието, което полагат ежедневно в своята професия. Учителят е буквичката първа, се казва в любимо детско стихотворение и се потвърждава ежедневно. Училището е общност, която има самостоятелен живот, вълнения и невероятна сила. За да я има, работим всеки ден, ние като ученици и нашите учители. Надали им е лесно по пътя на просветата, не е било лесно и на онези първи просветители, които познаваме от страниците на историята. Но те го правят да изглежда някак лесно и естествено. Винаги са усмихнати, готови да помогнат, да подкрепят, да посъветват. Това са моите учители. Връзката помежду ни не е по задължение. За нас тя е живителна сила, необходимост, стимул и най-вече мотивация. За себе си знаем, че се нуждаем от подкрепа, а понякога дори от сериозно подбутване. Мотивираните учители ни дават такава подкрепа и ни помагат да вървим с повече смелост и увереност в посоката на знанието и на достойното ни по-добро бъдеще. До този момент най-хубавите ми спомени в училище са свързани с динамиката и с живота ни в класната стая, а начело там винаги е учителят. Мотивиран, амбициозен, вдъхновяващ, правещ промяната. Ежедневно, с малки стъпки, бавно и спокойно, но винаги с вдъхновение, учителите поставят у нас тези зранца на добротата, на търпението, на разбирателството, съчувствието и изграждат у нас любовта към знанието. Възпитават ни да се гордеем, че сме част от една общност и че всекидневно учители и ученици сме обединени от общата любов към знанието и даваме нещо на света. Двадесет и четвърти май. Не просто 144-я ден от Григорианския календар. Ден на светите братя Кирил и Методий. Ден на българската азбука, просвета и култура на славянската книжовност. Този най-хубав празник за България, най-истински, като че ли всеки забравя противоречията с други, защото честваме това, което ни свързва, а именно Словото. Ден, в който се срещат традицията и новаторството. Ден на признание, на награди за дейци в областта на образователното дело и културата. Навечерието на 24 май, най-българският празник, удостояването ми с грамота Неофи Трилски за мен е жест на признателност за 27 години работа в сферата на професионалното образование. Но той е и надежда и подкрепа, за да продължа напред. Напред, заедно с учителите и учениците от Софийска професионална гимназия по туризъм. Наградата всъщност обаче се труда на всеки един в училище. Особено когато един директор е награден, това е награда не само за учители, това е награда и за учениците. Това означава, че на работеща училищна общност. Тази награда е признание от една страна, но и висока отговорност за онова, което предстои от тук насетне, за онова, което ще предадем като завет на идващите поколения след нас, за онова разпознаване на достигнатото и на предстоящото. Но едно училище без ученици, които уважават учителите си и които имат мотивация да научат нещо различно, няма как да съществува. Затова училищната общност всъщност е тази, която дава облика на едно училище. Образованието е онази висша ценност, която обединява всички българи в едно. За да имаме тази висша ценност и да може да сме обединени в едно, трябва да имаме учители. Аз искам да разкажа за един учител, който ни вдъхновява, който ни помага да открием своите способности, и това е госпожа Василка Димитрова. Моите ученици. За мен те са един нов, непознат свят и често си мисля колко несправедливи сме, когато ги упрекваме, че нищо не знаят, че нищо не се интересуват. Но в техния свят, освен дюнери, модерни технологии, които вдъхновяват и учудват с възможностите си,
Има екстремни спортове, има много различни интереси и много енергия, и много вяра в доброто и в това, че всички и всичко може да бъде променено. Първата дейност, в която участвах заради нея, беше лятното училище в град Белене, под наслов "Защо ние да помним". Тогава още тя откри в мене тази изследователска способност и ми помогна аз да я развивам и вече 2 години ми помага аз да развивам. В Белене, онова, което запомних от "Защо ние да помним", е човека, който беше жив, оцелял от лагеря, ни каза. Той ни каза: помни, за да може това, което на нас се случи преди 40 години, да не се случва на вас след 40 години. Аз опитах да отговоря на този въпрос в класната стая, когато тя ми даде възможност да представя презентацията. Моите ученици са моето вдъхновение. Те са носители на безкрайна енергия, нови идеи, вяра в доброто. Общуването с тях те зарежда със сила и с усещането, че животът сега започва. Защо са до нас? В този порив към доброто, в това желание да променят всичко и всички, е нужна опората на опита, която дава сигурност и увереност. Понякога се налага този порив да бъде леко забавен, за да осъзнаят, че националната идентичност се съхранява не чрез отказа от въвеждането на еврото, а съхранявайки български език, традициите, обичаите и историческата памет. Други събития, на които бяхме с нея, бяха конференцията в Кърджали, където се представихме добре, Олимпиадата по гражданско образование, където участвах с моя проект "Моите хора и демокрацията", с който тя ми помогна много. Бяхме в Велико Търново на посещение, бяхме в Кюстендил в къщата на Димитър Пешев на посещение и за всичко, което аз съм участвал, аз мога само да й благодаря, че ми е дала поле за изява. Признанието всъщност е за тях. Това е техният принос към образованието и към историческата памет, защото ние сме екип. Учителската професия е призвание, а не работа, и всички колеги от гимназията се стремят да предадат не само знания и умения, а и своя житейски опит, който да бъде полезен на учениците и в реалния живот. Предизвикателство в нашата гимназия е учителът по философия и гражданско образование Иван Бозуков. Колегата е незрящ, но повече от 15 години се справя с голям професионализъм и при него най-важното е, че той печели уважението на учениците, а не го налага. Казвам се Иван Бозуков, наближавам 50, учител съм по философия и сега ще ви разкажа как стана всичко. Завършил съм философия и политология в Софийския университет Климент Охридски, след което лека по лека установих, че 2 неща са важни за мен при професионалната ми реализация. Едното е работата ми да е свързана с общуване, а другото да общувам с млади хора. Учителската професия дава идеална възможност за такова нещо и затова се ориентирах към учителстването. Здравейте, аз съм Ангел Чолаков от Софийската професионална гимназия по електроника Джон Атанасов и съм ученик на Иван Бозуков, който ми преподава философия. Първото ми впечатление, когато видях господин Бозуков, беше впечатляващо заради неговия освободен начин на преподаване на материята. Той не се придържа към стандартните формули за преподаване. При него няма тази дистанция учител-ученик, а реално той комуникира с учениците като напълно равни. По принцип се счита за противопоказно в, хайде да я наречем, учителската професия, а именно трябва, казват, да има дистанция между учителя и ученика. Всяка дистанция възпрепятства така наречения нисшестоящ да говори свободно.
Значи трябва всички да сме на равна нога, учител и ученици, за да се получи смислен разговор. Възможно ли е един ученик да ви бъде на вас като учител в един? О, разбира се. Затова казвам, че дистанцията трябва да бъде стапяна. Защото едно е да се общува от различни позиции на различни нива, учителят да бъде отворен за образоване от страна на учениците. Тоест, образованието е един общ процес. Учителят образова учениците, но те също образоват него. Плодоносни откъм идеи са младите хора на тази възраст. Но могат да произвеждат и да реализират произведени идеи, както е всъщност с ученика, който е тук. Господин Бозуков ме вдъхнови да направя моето приложение дигитална достъпност, когато виждах всеки един час колко време му беше необходимо да зареди приложението в школа на своя компютър. Заради това аз реших да направя приложение, което да улеснява процеса на управление на компютър от незрящите. Когато човек върши нещо със страст, когато го върши за голямо желание, то няма как да не проличи и няма как да не е симпатично на хората. И именно тук се намеси господин Бозуков, когато през 2022 година успя да ме насърчи да започна своя проект във вече финалната визия, каквато е тя. Благодарение на него аз успях да измисля модел на управление, който се състои в това да се използват единствено числата от 0 до 9 и Enter, а не цялата клавиатура. Въведете вашия въпрос. Колко са териториално-административните области в България? В България има 28 териториални административни района. И това е кратката демонстрация. Това смятам, че би било полезно на всички незрящи лица, които се затрудняват да научат компютъра, да им предостави един вид възможност да използват компютърната система и да бъдат равни на всички нас в дигиталния свят. Сега наградата трябва да разгледаме по два начина. Един начин, по който можем да разгледаме наградата, е като някакъв вид признание за човека, който я получава. Това е стандартната част на нещата. Има обаче един друг момент при изобщо награждаването, до каква степен наградата въздейства върху поведението, по-нататъчното поведение на човека, защото това съм го установявал. Нека да използваме по-всекидневен разум. Наградата трябва да стимулира, не да разглезва човека, защото понякога се случва и това. Така че, когато наградите са достатъчно скромни, мисля, че стимулират човека. Така, по-големите награди е възможно да играят и в обратната посока. Трябва да се внимава с наградите и си мисля, че трябва да се внимава много с желанието те да бъдат получавани. Иначе аз бих връчвал с огромно удоволствие награди, но някак си изпитвам неохота да получавам такива.